Петък на 10 октомври. Здравейте, гледате епизод 25 от втори сезон на Всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда с вас във времето до 18 часа. Любопитни теми и интересни срещи предстоят. Вижте ги. Днес във Всеки следобед с Криси ще видите. Нейно превъзходителство Аник Ван Каустър, посланник на кралство Белгия у нас. Един разговор за дните на Белгия в България, за предизвикателството да си посланник и чисто женските изкушения на първата дама на кралство Белгия. Ще ви разкажем и за символът на китайската женственост – роклята Ципао. Британският топ-готвач Джейми Оливър състави списък на 14-те чудо-храни, които ще ни направят столетници. Можем ли наистина с правилната храна да си осигурим дълголетие? Мнението на диетолога Огнян Симеонов. Предстоящите заглавия от киноафиша представя Димитър Дринов в рубриката «Операция кино». Кой е вечният аксесуар и има ли мода в шапките? Отговорите от Веселка Крачунова в дрес-код. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Напомням ви за различните начини да се свързвате с предаването. В социалната мрежа Facebook ни откривате като Всеки следобед с Криси. Виждате нашата страница, там е мястото за коментари и предложения за всичко, което искате да видите във Всеки следобед. Ако искате да ни напишете имейл, направете го на всекиследобед@kanal3.bg. Ако пък искате да ни се обадите по телефона, го направете на добре познатите ви ефирни телефони. В следващите минути предстои една изключително важна среща за мен, нейно превъзходителство, посланникът на Белгия у нас, Аник Ван Каустър ще бъде мой гост. Ще си говорим за дипломацията, за мястото на жените в дипломацията и политиката, за живота и в Близкия изток, за кариерата и семейството, както и за предстоящите, всъщност вече започнаха дните на Белгия в София, които се провеждат за 10-та поредна година. Изключително ми е приятно да кажа здравейте и добре дошли. Здравейте. Да кажем, че с превода ще ни помага преводачът Лидия Ангелова. Здравейте и на вас и благодаря, че ще ни помагате. Как се чувствате в България? От доста време сте. Много добре. Кажете ми, какво е за вас мястото на жените в политиката? За мен винаги е удоволствие, когато се срещам с жени, които са успешни, мотивирани, които показват, че по нищо нежния пол не отстъпва на силния и градат една кариера в мъжкия свят, може би. Moi, je ne sens pas tellement la différence entre les hommes et les femmes dans ce monde. C'est vrai qu'il y a beaucoup plus d'hommes que de femmes. Аз не чувствам толкова много разликата между мъжете и жените в този свят. Верно е, че има много повече жени от мъже. Et que peut-être les hommes ont plutôt tendance à aider d'autres hommes pour progresser et qu'ils se sentent peut-être parfois plus confortables entre eux. И мъжете имат склонност да помагат на други, за да прогресират и може би има такава връзка между тях. Je ne sais pas, je le suppose, parce que je sens aussi qu'entre les femmes qui travaillent dans ce monde, on a un contact très facile et que nous nous trouvons très facilement. Така предполагам, защото виждам, че между жените също има едно такова сближаване и контактите между нас са много по-близки и лесни. А кои са чисто женските черти, които помагат на жените в дипломацията и с какво сме по-умели, що се отнася до контакта с хората? Quels sont les traits purement féminins qui aident les femmes dans la profession de la diplomatie? Je ne sais pas s'il y a des traits très féminins. Je crois que chacun a son caractère et puis c'est pour moi très important de rester fidèle à soi-même, qu'on soit un homme ou une femme. Не знам дали има чисто женски черти, но смятам, че това зависи от характера на всеки един от нас и смятам, че трябва да сме вярни към това, което сме, независимо дали сме мъже или жени. Je crois que les gens sont très vite si on est fidèle à soi-même ou si on prend une pause ou on essaie d'être quelque chose qu'on n'est pas. Да, и това се вижда, когато човек не е себе си, ами се прави, че е себе си, когато действително показва това, което е. Alors je sais qu'on dit traditionnellement que les femmes ont peut-être un plus grand intérêt pour autrui, qu'elles prennent plus en compte ce que les autres personnes ressentent, qu'est-ce qu'elles pensent. Смятам, че жените много повече се стремят да разберат другия, да се опитат да почувстват това, което и той чувства, нали?
D'autre part, je vois que les hommes qui ont vraiment du succès en politique, par exemple, mais aussi en diplomatie, sont aussi justement les personnes qui sont capables à lire l'autre, à comprendre, à se mettre dans sa position, et ce qui permet de trouver des façons d'avancer ensemble et de progresser d'une façon qui est bonne pour tout le monde. И констатирах, че мъжете в политиката, които са успели в политиката, по същия начин успяват да прочетат, да разберат от другия и това им помага и да прогресират. Ce n'est pas toujours celui qui crie le plus fort qui a le plus de résultats. Не винаги този, който вика най-силно, има най-големи резултати. Преди да дойдете в България, сте работили в Близкия изток, в Бейрут и в Абу Даби, един традиционно мъжки свят. Как се чувствахте там и ако трябва да направите сравнение между този свят и Европа, какви са различията и кои бяха предизвикателствата лично пред вас там? Avant de venir ici. Ça va, j'ai compris. Non, quelles sont les différences? Moi, je crois qu'au Liban, le Liban, c'est une société qui n'est pas tellement différente de la société européenne, finalement. Donc là, les différences n'étaient pas tellement grandes. Ливан не е общество, което е много по-различно от европейското. Там разликата не е много голяма между Европа и този свят. Donc, par contre, à Abu Dhabi, évidemment, dans la culture du golf, les choses sont très différentes. Докато в Абу Даби нещата са много по-различни. Oui, dans leur propre culture, en fait, la vie sociale des hommes et des femmes, elle est complètement séparée. Даже в културно ниво, живота на мъжете и на жените е разделен. Et même dans les familles, les choses sont bien codées, bien réglées. C'est vraiment très, très différent des sociétés que nous connaissons ici en Europe. Дори в семейството живот е кодиран, много добре разделен, което е съвсем непонятно за нас в нашите среди, в нашето общество. Et là, c'est vrai que dans le monde politique là-bas, il y avait surtout des hommes, mais pas uniquement, ça il faut quand même le dire. И трябва да кажа, че в политическия свят има най-вече жени, най-вече мъже, но не само мъже, трябва да го кажем. Je suis arrivée aux Émirats à un moment où les autorités voulaient aussi pousser les femmes à prendre de la responsabilité au sein de la société. В Абу Даби отидох в момент, когато политиците се стремяха да подтикнат жените да влязат в политическия свят. Ils avaient à l'époque deux ministres femmes avec lesquelles je m'entendais très bien. Vous voyez le lien entre les femmes, ça marche aussi. Така, на времето имаше две жени министри, с които много добре се разбирахме. Вие виждате, че контакта между жените върви навсякъде. Il y avait aussi, ils venaient de nommer deux ambassadeurs femmes. И току-що назначиха и две жени в посланнички. Et j'ai toujours ressenti un grand respect pour les femmes et pour moi dans ma fonction d'ambassadeur et en étant femme. И винаги съм усещала едно голямо уважение към жените и към мен специално като посланник. Parfois c'était même presque un avantage d'être une femme dans ce monde-là. Понякога това е почти предимство да си жена в този свят. Parce que donc si les hommes ont accepté à cause de ma fonction. Защото ако мъжете са ме приели заради моята функция. Donc parfois j'étais la seule femme dans une salle avec 2 ou 300 hommes. Понякога съм била сама жена в една стая за 200-300 мъже. Et d'autre part, j'avais aussi accès à leur famille. Je voyais aussi les femmes, les filles, le côté féminin des familles. И понякога бях в контакти с техните семейства, виждах жените им, децата им, женската страна в техното семейство. Et ce n'est pas parce qu'on ne voit pas les femmes qu'elles n'ont pas d'influence. Qu'on n'a pas? Qu'elles n'ont pas d'influence. Това, че не виждаме жените им, не значи, че те нямат влияние. Donc il m'est arrivé plusieurs fois d'arriver, par exemple, chez un ministre que je rencontrais pour la première fois et de sentir que sa femme avait déjà parlé de moi. Понякога ми се е случвало да видя някой министър, който го виждам за първи път, не го познавам и да усещам, че жена му е говорила за мен. Donc quelque part, ça me donnait un avantage. Понякога това ми даваше предимство. Et il y a même plusieurs de mes collègues hommes qui ont dit, mais on va dire à nos capitales que la prochaine fois, ils doivent envoyer une femme à Abu Dhabi comme ambassadeur. И тогава мои колеги казваха, ще кажем на нашите правителства следващия път да изпратят жени като посланнички в тази страна. Et certains pays l'ont fait. Някои страни го направиха. Donc oui, c'était pour moi une très bonne expérience.
За мен това беше един много хубав опит. La façon dont j'ai été reçue était très très positive. Начинът, по който бях приета, беше много положителен. Et puis j'ai aussi essayé de répondre à cela en étant présente quand on me le demandait comme un peu un modèle de rôle, role model comme on dit en anglais, pour les jeunes femmes locales. И се стремях да присъствам там, където ме поканеха като модел за между кавички като модел за младите жени. Прекрасно това, но успявате ли да усетите като ваш дом мястото, в което работите? Est-ce que vous sentez comme votre maison l'endroit où vous travaillez? Ah oui, oui, tout à fait, oui. Donc Bulgarie? Pôlno, oui, aussi, oui, oui. Pour moi, quand je dis je vais à la maison, c'est ici à Sofia pour le moment. За мен, когато казвам отивам вкъщи, това е тук в София за момента. Вкъщи са трите ви деца, съпруга ви. Как успявахте през годините да съвместявате това успешното семейство с успешната кариера? À la maison, vous avez votre mari, vos trois enfants. Comment est-ce que vous avez réussi jusqu'à présent d'associer votre profession à la famille? Moi, je me dis toujours que c'est une question d'organisation. Il faut s'organiser au sein du couple, il faut se mettre d'accord comment on organise les choses. Винаги съм казвала, че това е въпрос на организация. В самата двойка човек трябва да се организира. J'ai quand même aussi du temps que je peux passer avec ma famille, avec mes enfants. C'est très, très important. Да, имам, остава ми време да прекарам със семейството си, с моите деца, което е много важно за мен. Et je me dis toujours, parce qu'on me pose souvent cette question, mais je me dis que finalement, je travaille beaucoup, il y a beaucoup de choses qui se passent le soir, donc souvent je ne suis pas là, mais que ma vie, elle est quand même toujours beaucoup plus facile que des dames qui doivent travailler, qui sont seules avec leurs enfants, qui doivent travailler parfois la nuit ou dans des heures difficiles, qui ont de tout petits salaires, qui... Donc, je ne me plains absolument pas. Да, често ми задават този въпрос. Верно е, някои вечери не съм си вкъщи, но моето положение е много по-добро от тези жени, които пък са сами или имат ниски заплати и които, нали, трябва сами да се грижат за децата си. Усещате ли се силна жена вкъщи или се оставяте да бъдете майка, съпруга? Est-ce que vous sentez une femme forte à la maison? Vous vous laissez être mère et épouse? Ah, mais non, quand je travaille pas, je suis maman, je suis épouse. D'habitude, quand je vais quelque part avec les enfants le week-end, avec ma famille, je ne dis pas ce que je fais dans la vie, j'essaie de... voilà, je le dis souvent pas, parce que je veux que les enfants... oui, on a un peu l'impression quand même de vivre dans une famille normale. C'est pas tout à fait le cas, mais on essaye le plus possible. Разкажете ми за децата. О, да, забрах да превода, аз понеже разбирам и съм. Когато съм вкъщи, аз съм мама, аз съм съпругата. Когато излизам с децата, гледам да не споменавам какво работя, защото искам те да живеят в едно нормално семейство. Разкажете ми за децата си. Те как се чувстват в България? Изпитват ли затруднения? Все пак са на друго място. Est-ce que vous pouvez nous dire quelque chose sur vos enfants? Est-ce qu'ils ont des difficultés quand même? Ils sont à un autre endroit. Au début, c'est toujours difficile. Je crois que chaque déménagement, c'est une rupture. On laisse derrière ses amis, l'école qu'on connaît. Ici, dans ce cas-ci aussi, on va vivre dans un climat qui est complètement différent. Да, в началото всяко прекъсване е трудно, нали? В началото беше много трудно, защото оттам, откъдето идваме, прекъсваме връзките си с приятели, с познати, нали? И в началото винаги е трудно. Отиваме на съвсем различно място, на друг климат. На каква възраст са децата? А quel âge vous avez vos enfants? Maintenant ils ont 15, 13 et 9 ans. 15, 13 и 9 години. Имат ли посока в живота? В този ред на мисли ще последват ли вашия професионален път? Est-ce qu'ils vont suivre votre chemin professionnel? Mais l'aîné, il est très très intéressé. Големият е много заинтересован. Il est très très intéressé au travail que je fais. Quand il peut m'accompagner, il le fait. Il suit beaucoup la politique internationale. Ça l'intéresse beaucoup, l'histoire. Но вера, и сонт окор жен, и сонт антивоар. Той се интересува от това, което прави винаги, когато може ме придружава, интересува се от политика, но е твърде малък, все още не може да кажем, ще видим. Разкажете ми, кои са нещата, които правите заедно със семейството си, начинът по който си почивате. Quelles sont les choses que vous faites avec votre famille, quand vous reposez?
Ici, en fait, en Bulgarie, vous avez, j'espère que vous vous rendez compte, mais l'immense plaisir de vivre dans un pays avec une très très belle nature, avec aussi de très beaux endroits, avec des témoignages de votre héritage. Предполагам, че си давате сметка, че действително е удоволствие да се живее в страна с такава хубава природа и толкова хубави места, нали? И богато културно наследство. И богато културно наследство, да. Moi, j'aime beaucoup me promener, bon, même ici sur la montagne Vitoche, mais aussi dans d'autres endroits. Vous avez aussi beaucoup de chemins qui sont bien balisés dans la nature. Et c'est un plaisir de voir tous les Bulgares aussi qui, le week-end, vont là-bas, profitent. Да, аз обичам да се разхождам на Витоша и на други места. Разбира се, имате много хубави пътеки, които са обозначени с знаци, нали? И се радвам, когато виждам, че и българите и ходят и се разхождат в планината. Имате ли любимо място някъде из страната или тук в София? Споменахте Витоша. Oui, je crois que ce serait probablement la montagne aussi parce que il y a, bon, chaque côté, chaque village est différent. Donc je ne vais pas faire le choix pour seulement une chose, je peux en choisir beaucoup. Може би планината, аз казах, защото има много села и толкова са разнообразни, че аз не мога да определя едно като любимо, нали? Трябва всички да ги посочим. Ще ви върна отново към работата ви. Били сте част от администрацията на Кралския двор. Какво е да се работи с кралски особи? Малцина са тези, които са имали тази привилегия. Живея в Рамир, вотха професион, възаве Травайя, ля Кур Рояля. Кес ке се да Травайя авек де персоналите для Кур Рояля? On travaille avec des personnes, avec des humains, avec des personnes, dans le cadre de notre famille royale, très agréables. Moi, j'ai toujours trouvé un plaisir de travailler pour eux. Работиме се с хора, които, нали, кралски особи, но те са обикновени хора и винаги било удоволствие за мен да работя с тях. Ce qui est toujours intéressant à voir, c'est que les gens sont très impressionnés par le fait qu'ils vont recevoir une visite d'un membre de la famille royale. Много е интересно, нали, че хората винаги са много впечатлени, че ще получат покана от член на кралския двор. Alors notre rôle était un petit peu aussi de préparer les gens, de les aider à se sentir à l'aise. И моята роля беше да подготвя хората да се чувстват така удобно, приятно. Et je sais que très souvent après avoir fait toute la phase de préparation de visite, qu'après les gens disaient mais en fait c'était très bien et je me suis sentie complètement à l'aise. И след като минава визитата и всичките тези подготовки за визитата, хората казаха, ма беше много добре, действително се чувствах приятно. Et c'était toujours très agréable parce que quand il y a une visite importante comme la visite d'un membre de la famille royale, les gens vraiment montrent ce qu'ils font de mieux. Et moi je trouve que un être humain qui fait ce qu'il aime faire, c'est toujours un bel être humain, c'est toujours une belle personne à voir. И когато се подготвя такива визити, човек показва най-хубавото от себе си, нали? И това винаги е много добре. Рицар сте и на Белгийският кралски орден. Коя обаче е най-голямата награда в живота ви? Най-голямото постижение и отличие? Vous êtes chevalier d'un ordre belge, mais quel est le plus grand prix dans votre vie? Le plus grande distinction de votre vie? Que j'ai reçu ou ce que moi je trouve le plus important dans la vie. Намерих, или, която съм получила или която смятам за себе си dans la vie. Pour moi, je crois que le plus important dans la vie, c'est d'essayer de profiter de chaque instant, de trouver ce qu'il y a de beau dans chaque instant, dans tout ce qu'on peut faire. Et bon, il y a des moments qui sont moins beaux, évidemment, mais oui. La vie est un cadeau, comme on dit. Donc, je crois qu'il faut essayer d'en prendre les bonnes choses. За мен животът е един подарък и най-важното е да откриеш, да почувстваш, да изживееш най-хубавото на всеки момент. Искам да ми разкажете и за 10-тото поредно издание на Дни на Белгия в София. Всъщност това беше повода, но понеже има адски много интересни неща около вас, затова си позволих да ви попитам и за тях. Тази година започнаха преди броени дни. Какво сте подготвили? Je voudrais que vous me racontiez un peu de l'édition des Journées Belges. C'était l'occasion de cette interview, mais il y avait tellement de choses intéressantes. Non, donc en effet, cette année, c'est la 10e édition des Journées de la Belgique. À Sofia, mais on a aussi une petite partie à Gabrovo cette année. On essaye de faire toujours une petite chose aussi à l'extérieur.
Тази година е 10-то юбилейно издание на Белгийските дни в София, но и в Габрово. Винаги се опитваме да направим нещо и извън София. Ce sont des journées qui sont organisées par l'ambassade et par le business club. Това са дни, които са организирани от посолството и от бизнес клуба. Chaque année on choisit un slogan, cette année c'est fun, food and quality. Всяка година избираме един лозунг, тази година е fun, food and quality. Alors ça a toujours commencé, bon, il y a 10 ans ça a commencé avec le food, avec une semaine gastronomique belge au Hilton et nous continuons cette tradition. Преди 10 години тези дни започнаха като кулинарна седмица, но с годините, нали, еволюираха, се развиха и тази година започваме пак с кулинарна седмица. Pour le fun, nous essayons d'organiser chaque année plusieurs événements culturels. За фън, втория момент от лозунга, се опитваме да организираме културни събития. Alors cette année nous avons 3 expositions. Тази година имаме 3 изложби. La première est de Madame Antoinetta Toncheva. Elle se trouve dans le lobby du Hilton. C'est une belgo-bulgare qui a étudié à Arlon en Belgique et qui fait des œuvres d'art modernes qui, moi je trouve, valent vraiment d'être regardées, d'être vues. Първата изложба е на госпожа Антоанета Тончева. Тя е с белгийска и българска националност. Учила е в Арлон в Белгия. Нейните произведения са модерно. Тя предлага модерно изкуство и изложбата може да я видите в лобито на хотел Хилтън. Alors lundi nous allons ouvrir au musée de l'humour et du satire à Gabrovo une exposition de caricatures. Ce sont des caricatures faites par des caricaturistes belges et bulgares sur l'indépendance, c'est dans votre métier, l'indépendance des médias, la liberté d'expression et ces thèmes-là. Понеделник ще открием изложба в Габрово на белгийски и български карикатуристи. Темата е нещо, което е във вашата професия, независимостта на медиите. Свободата и независимостта на медиите. Voilà. Et donc ce sont des caricaturistes des deux pays. Moi j'aime beaucoup cette forme d'art parce que les cartoons c'est une image mais parfois ça dit plus que 1000 mots, ça fait réfléchir les gens et je crois que c'est important de toujours réfléchir. Аз много обичам този тип изкуство, защото това е една картинка, но казва повече от много думи и винаги кара хората да мислят и това ми харесва, нали, че винаги можеш да мислиш. Нали, да видиш повече от това, което е в картинката. Très souvent, ils nous font sourire aussi, ou rigoler très fort parfois même. Donc ça c'est très bien. Да, понякога усмивката, нали, това е хубавото, че усмивката те кара и да видиш и другите неща. Et il y a un partenariat, un jumelage entre la ville de Gabrovo et la ville d'Alost en Belgique. Donc les liens belgo-bulgares sont vraiment très très forts dans cette ville. Има партньорство между градовете Габрово и Алст. Връзката между двата града е много, много силна. Mardi nous avons à la Radio Nationale un concert. Le projet s'appelle Aka Balkan Moon. Във вторник имаме концерт в Националното радио и проектът се казва Aka Balkan Moon. Aka Balkan Moon. Alors c'est un groupe de jazz belge très connu, Aka Moon. Това е една белгийска джазова формация, много известна, Акамун. Et qui vont toujours à la rencontre d'autres cultures. И която винаги търси среща с други култури. Et il y a quelque temps, ils ont rencontré des musiciens bulgares. И преди известно време срещнаха български музиканти. Et comme ça se passe dans le jazz, ils ont cherché, ils ont expérimenté, et puis ils ont trouvé quelque chose qui pour moi est vraiment un parfait mariage entre deux cultures différentes. И както винаги се случва в джаза, те опитаха, експериментираха и създадоха едно много хубаво съчетание между белгийски и българския джаз. Прекрасни събития и инициативи предстоят. На финала на нашия разговор искам да ви попитам, ако трябва да дадете оценка в икономическо отношение на България от 1 до 10, ако 1 е номер 1, най-добрите, 10 е най-лошата оценка, която може да ни поставите, каква бихте ни дали? Аз си водове евалюе l'économie de la Bulgarie, водове доне une mention de 1 à 10. Si 1 е la meilleure économie et 10 la pire économie, quelle est la mention que vous allez donner à la Bulgarie?
Ce ne sera pas le numéro 1. Няма да бъде номер 1. Не, ce ne sera pas le numéro 10 non plus. Et както и няма да бъде номер 10. Je crois que ça dépend beaucoup du secteur dans lequel on travaille. Смятам, че много зависи от сектора, в който се работи, за който става въпрос. Et je crois que aussi longtemps qu'on n'a pas de problème en justice, etc., que pour beaucoup de nos sociétés, ce serait quand même quelque part vers les... Pardon, le meilleur, c'était 1. Oui. Alors ce serait vers les 3. Да, и ако няма проблеми в правосъдието и нашите белгийски фирми могат да работят добре, мисля, че към 8... По-близо сме до номер 1, т.е. до доброто развитие на ситуацията, отколкото до най-лошото. С условията, които казах. А правосъдието ли е най-големият проблем в България? Est-ce que la justice est le plus grand problème en Bulgarie? Je crois que plus largement, c'est ce qu'on appelle l'état de droit. Мисля, че по-широко би го казала като правото. И смятам, че има път да се издърви. Pour les investisseurs étrangers, mais surtout pour les Bulgares. Както за чуждите инвеститори, така и за българите. Parce que vraiment, moi je crois que la Bulgarie est un pays qui a beaucoup, beaucoup d'opportunités. Il y a beaucoup d'opportunités. Защото аз смятам, че България е страна, която има страшно много възможности. Et on sent que beaucoup de Bulgares n'y croient pas, ne croient pas que ces possibilités sont là. И смятам, че много българи не мислят, че възможностите са тук. Et c'est important que ça change. И е важно това да се промени. Parce que vraiment, moi je crois que ce pays, il peut vraiment avoir un très très bel avenir. Защото аз смятам, че тази страна може да има едно много хубаво бъдеще. Ваше превъзходителство, много ви благодаря. Голяма чест беше за мен за това, че отделихте от времето си да ни разкажете всички тези любопитни неща, да поканим всички любители на белгийската кухня и култура да посетят дните на Белгия в София. И още веднъж благодаря. Мерси бако. Мерси аво. Мерси бако. Тетон онор порма, но за инвитон туса, а профите де журне бележа. Лидия, благодаря и на вас за превода също. Продължаваме с суперхраните на Джейми Оливър. Появи се един списък от 14 суперхрани, които според него са причината за дълголетието. Вижте ги, след това и с диетолога Огнян Стефанов ще обсъждаме, Огнян Симонов, ще обсъждаме дали това са най-добрите храни, които трябва да включим в менюто си. Всички знаем за полезните храни, на кои трябва да наблягаме. Когато обаче за тях говори известният готвач Джейми Оливър, със сигурност нещата стават по-сериозни. Джейми Оливър откри тайната как да живеем до 100 години и се готви да я сподели със своите телевизионни зрители. Гурато на висшата кулинария обиколи различни точки на планетата, известни със своите столетници и състави списък с 14 чудо-храни, които ще ви помогнат да водите дълъг и качествен живот. 40-годишният майстор, който е баща на 4 деца, посети Коста Рика, Япония и Гърция и се запозна с навиците за хранене на местните хора. Оказва се, че обикновени храни като яйца и риба, които се намират в почти всеки хладилник, са в списъка на суперпродуктите, макар че често са незаслужено пренебрегвани. Сред 14-те суперхрани са още соевият продукт тофу, черен боб, сладки картофи и чушки чили. Ето и какво влиза в списъка на 14-те чудо-храни на Джейми Оливър. На първо място са яйцата като източник на протеин, козето мляко, трето място за рибата, четвърто място заемат сладките картофи, на пето място се нареждат дивите зелени растения и билки, тофото е на шесто място, седмо място орехи, черния боб се нарежда на осма позиция, пресните плодове заемат девето място, водораслите са също супер храна, попаднали в 10-ти в списъка на Джейми Оливър с супер храните. 11-то място за дивият ориз, 12-то за чесъна, 13-то за кралските скариди и не на последно място в списъка чушките чили. Британските диетолози веднага потвърдиха изводите, направени от Джейми Оливър. Какво ще кажат обаче нашите специалисти? Даваме думата сега на диетологът Огнян Симеонов. Диетологът Огнян Симеонов вече е в студиото, за да развенчае мита за тези храни или напротив да ни каже и аз ще ги. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Като цяло, хареса ли ти тази класация?
Това ли са и, да, храните дълголетници? Въпросът е, че той каза да живеят до 100 години. Ами ако някой иска да живее 105 години, това значи би трябвало да бъде проблем за него. Така би казал, нали, над 100 години би звучало много по-добре. Така че храните, които са наредени, до някъде може да са истина, това е за мен, до някъде може и да са проверени неща, като цитира, че млякото трябва да е задължително да е козето. Действително, от млякото на нашия пазар, козето води класацията, защото се води за най-близко до майчиното мляко. Но пък има теории, нали, които твърдят, че мляко не трябва да се взима след известно време на хората. Тъй като има, то под различни филми мога да цитирам и различни заглавия, нали, което може да бъде проверено. Примерно филмчето «Истината за млякото» участват професори и лекари, които твърдят това нещо, че е абсурдно човек да яде мляко след определена възраст. Каква възраст има... горе-долу? Ами, значи до детска възраст може, както и също така котилата, които са, нали, до определена възраст. По същия начин се дава примери с едно бебе, нали, което не може да продължи да взима майчино мляко след определена възраст, до 2 до 3 години максимум, нали, а има бебета, които много по-рано приключват. Но на първо място е странно, че е яйцето, като ще кажа един пример. Значи, това е едно от най-добрите усвоявани протеини в човешкия организъм. Така че по статистически данни, това, което знам аз, че протеина, примерно на яйцето, се усвоява около 96% от организма, а примерно месото около 60%. Така че той има много по-голяма усвояемост. Обаче нищо не чух и за някои други храни, които за мен са супер храни и които усвояемостта на протеина е изключително по-висок. Това е така наречения коноп, протеина на коноп. Той е растителен и за мен той води класацията като усвояем протеин от всички други протеини. Малко се знае за него, така че той не се цитира също така. Другите така супер храни са, примерно, годжи берито, които също така вече са известни. Ядковите млека, които са поне 7 вида. А тук цитираме само един вид мляко. Нали, защо да се ограничаваме само в един вид мляко, като има няколко вида ядкови млека, които по нищо не отстъпват на всички останали, които са от животински произход. Също така засегнем темата и на вегетарианството и веганството. Има изключително здрави вегетарианци, които просто капацитета им, който виждат и изследванията, които виждат, казват, че те ще изкарат много години чрез този начин на хранене, които има различни апаратури, които по някакъв начин могат да определят възрастта. И ако аз, примерно, съм на 60 години и хората ме гледат по телевизията, казват, той изглежда на 35 години, нали, малко могат да се заблудят това нещо. Това е всичко от храненето, начина на мислене, начина на живот, който ние водиме. И разбира се, от това да се храним здравословно, да живеем здравословно, да мислим здравословно. Спомена годжи бери. Много искам да те попитам, понеже така или иначе нашумяха тези плодове, или не знам как да ги нарека. Да. Плод се води, нали така? Да, да, те са ни малки грозни. Но грозчета. Съм чела теория, че не е добре да консумираме храна и не усвояваме добре храна, която е извън на нашите географски ширини. Вярно ли е това нещо? Ами, по принцип за мен е, ако не е усвоямо, трябва да ни даде някакъв проблем това нещо. Mm-hmm. Ние усвояваме. Аз съм също за храните, които растат в нашата държава, но не съм за храните, които в нашата държава растат и са взети от други държави семената. Така че това не е храна, която био и екопродуктите са, че, нали, екопродуктите са от набабани на дядовата градината, които домата си го отглеждат, примерно един от българските хубави домати, Идеала, който се отглежда тук. Ако някой си вземе семе за Холандия, примерно, то няма да е холандски домат, ще си е български домат, расъл в Холандия. Няма значение. Има значение с какво се третира почвите, как се третират, с какви химикали, с какви отрови. За мен чистото е най-хубаво. Това, което е натурално, без да се тури с нищо, природата, това, което ни го е дава. Разбира се, че обаче почвата с известно време губи свойствата си, така че би трябвало с различни хумуси да се обогатява, вместо да се обогатява с разни фирмени добавки, които могат да се слагат вътре, които за мен са отрови. Аз не бих предпочел да се храна с такава храна. Също така не се е каза нищо за
примерно някои храни, които за мен са много хубави. Това е като гречката, елдата, нали? Така наречената, също така чията, са едни мощни храни, които човек, прусото, има много видове от чимичените, които са изключително добре. За лимеца също така нищо не се каза, това е изключително добре да се включи като храна. Но ако тези 14 храни според него са хубави, аз съм съгласен, защото той е човека единствен, който успя да промени съзнанието на учениците, това да се хранят по-добри, по-добре. И това, което правя аз, е изключително по същия начин, тъй като ние си приличаме с него по някои неща. Може би, че и той е 40 годишен, колкото съм аз. Той има 4 деца, колкото и аз. Може би и има нещо, което, нали, показва, че сме така еднакви. Даваме на хората най-доброто и той дава по един интересен начин хубавите храни, които трябва да се взимат. Но, нали, не да живееме до 100 години. Ако може да е на 100 години, ще е още по-добре. Така че, ако има други въпроси, питайте ме. Това, което успях да кажа, е, че тези подбрани храни са добре, но и трябва да дадем и право на избор на хората да избират вегетарианците от кои храни, с кое може да бъде заменяемо от животинския протеин с протеин, добре, който... Добре, кажи ни яйцата. Ти общо взето си за тях, въпреки че знам, че ги изключваш от собственото си меню. Да, от собственото си меню, но ако поставим прямо пъдъчите яйца пред кокошите яйца, ми то ги превъзхожда многократно пъдъчите яйца. Така че аз бих сложил на първо място вместо кокошите яйца пъдъчите яйца, тъй като кокошките по принцип са и най-третираните с хормонални свръхрастеж хормони. И един вид, това е най-яденото месо в света. Така че нещо, което има супер търсене, има и супер внедряване на различни неща, които да задоволят потребността на потребителите в цял свят. И ако едно пиленце нормално става за 3 месеца готова кокошка, нашия свят става за около 35 дни. Един от филмите го доказва това нещо, Храна ООД се казва, който показва по какъв начин едно току-що излюпено пиленце може след 35-я ден да стане 3 кг кокошка. Това в реално време няма как да стане, ако не се намеси науката по някакъв начин. Нали, тази наука, която си мисли, че помага на хората, всъщност вреди, защото това го виждаме на нашите деца, които са 8-10 годишни, на момченца, на момиченца, им се развиват бързо гърдите, това е свръх хормон на растежа. Така че някои неща трябва да четем малко повече и да се запознаваме малко повече с тях. В тази класация няма никакво месо, присъства риба. Означава ли, че трябва да изключим тотално месото от менюто си, да хапваме риба? И мисля, че кралски скариди беше казал Джейми Оливър. Да. Ако сложим пак класацията между месо и риба, кое за мен лично, нали, аз казвам не общото и благото на всички, а за мен рибата е по-добрия вариант. Но има доктори, примерно доктора Шот Качатрян каза, действително трябва да се забрави рибата като протеин, защото тя е богат източник на паразити и микроорганизми, които се развиват в нея. Но тя, ако е обработена хубаво, разбира се, тези микроорганизми и паразити, които ги има, изчезват. Също така, суши ресторантите, никъде не пише задължително, при сурова риба трябва да се включва уасабито в менюто, въпреки че го присъства. Това не го знаете, това трябва да е задължително, защото действително има риба, която не е, е опаразитена и когато ядеме се развиват такива неща в нашето тяло и такива болести може да фанеме, а уасабито, лютото, убива тези бактерии. Или добре обработена риба, или ако ядеме сурова, да е задължително с уасаби. И аз съм съгласен с това нещо да сложи рибата над месото, така че дори то не присъства в тези 14 групи, които са изброени месото. Също бих бил съгласен с това нещо, но какво ще кажат местоядните? Ще кажат, о, мен не ме интересува тази класация. Само касация. На яйца и на риба, трудно ще ги накараме да живеят. Обаче това не е, как да кажа, всеки човек има право на избор. Аз бих се съгласил с хората, които решат да си ядат. Обаче поне ако ядат месо, да ядат качествено месо. Да не си купуват каймай да си мислят, че ядат месо, а просто да си взимат месо и да мелят това месо, от които да са сигурни, че има кайма. Понеже спомена лютото, уасаби, а в класацията присъстваха лютите чушки. Какво да се случва с хората, които имат проблеми с стомаха и не могат да хапват люто? Така. Сега, има знам нещо, твоята теория и затова те питам, защото е много любопитно. Че, специално тези люти чушки водят класацията на всичко за мен, защото те
трябва да присъстват във всяко едно домакинство. Сега, колкото и странно да звучи, колкото лекари да ме чуят да ми се изсмеят, ще кажа нещо, как хората могат да си оправят, да речем нещо, което е забранено. Хората, които имат проблем с стомаха, в случая имат язва, нищо люто не трябва да ядат. А те не знаят, че ако направят опит с примерно зелени люти чушки, като са изчистени от сипи и от семки, че те могат да излекуват фактически по този начин. И това има мой приятел, който го е направил. И това лекар му го е казал. Опитай това нещо. Как бе, доктор, е люто, нали не трябва да ям? Абе, опитай това нещо. Чул съм го от бабата. Може и да се получи. Този човек си оправи язвата по този начин. Но червените чушки имаха и нещо, което забравих точно как се казва. Техният на витамин С е много висок, нали, това, което съдържат. И за мен е лютото, при мен присъства много често лютото, а и най-хубавото нещо също така на лютото е, че то обезпаразитява тялото, защото болестите в човечеството идват от паразити в нашето тяло и 95% от човечеството се водят опаразитени. Това, че животните, ветеринара ги безпаразитяват два пъти в годината, ние с какво сме по-различни от тях самите. Аз смятам, че периодично човек трябва да се обезпаразитява, за да е здрав. По какъв начин? Има различни начини за обезпаразитяване. Сега, ако едно куче с едно хапче се обезпаразитява и глистите излизат от него, по същия начин трябва да има и неща, които могат да станат и при човека да се обезпаразитява. Аз лично какво знам за обезпаразитяване? Това е нещо, което се нарича хлорен диоксид, в който по-богатите държави правят дезинфекция на водата. Ако водата има хлорен диоксид и активен още хлорния диоксид, защото той в рамките на един час се изпарява и ние отпиеме от тази чаша, тогава се получава една бърна детоксикация и изтребване на всички паразити от типа на точно тези, които нарушават нашето тяло. И те са патогените. Всички, които са от полезната така сфера, не ги унищожава, защото окислителният процес му е много слаб на него. Така че хлорният диоксид е нещо хубаво, което с няколко капки пречистваме хем водата, хем пречистваме и нашето тяло, защото ние сме около 80% вода. Това е което аз знам, но никой не го предлагам. Пийте го, нали, и го правете. Аз казвам начина, по който е моя, защото много хора, той е известен по света като ММС и много хора по този начин се лекуват самостоятелно сами себе си. За мен това трябва да се набляга също на прочистването на организма. Защото... Ще те поканим, искам да си поговорим за детоксикацията на някой следващ път, за да обърнем подобаващо внимание. Много ти благодаря, както винаги, изключително ценни съвети. Диетологът Огнян Симеонов за суперхраните и детоксикацията. Ще продължим темата. Останете с новините, продължаваме след тях.